Здравейте, приятели! Аз съм Мими и от 5 февруари 2024 година започнах диета за отслабване от 1400 килокалория, която ми беше предписана от диетолог. Който желая, може да ме последва и в диетата, и в този канал. От Коледа започнах леко да ограничавам храната и от 108 кг тогава смъкнах на 102 кг и половина на 5 февруари. През изминалата седмица, какво ли не беше? То великденски кифлички и козинаци по рецептата на мама Нели, боядисвания на великденски яйца, агнешко дроп сарма, та днес дори се стигна до църмър на скара. И така, чао, чао, диета. Вие повярвахте ли на това? Както и да е, не беше точно така. Нямаше нито чао, нито мяо. Продължих с разходките и направих 5 от 7 възможни, тъй като в 2 от дните валеше и нямаше как да се ходи. Но тогава се развихреха моите готварски умения. А на една от разходките дори направих 8 км. Ако сте гледали предходните ми видеа с разходките на Мими, там ще видите тези неща, както и видеото с великденските козинаци. И така, на една от разходките направих 8 км. Изминах ги без всякакво затруднение. Обаче на следващия ден се върнах отново на 5 км ходене. И установих, че не бива да се пресилвам все още, защото имам леки болки в една от петите. Освен това, и килограмите ми все още са много. Но ходя, не се спирам, а в онзи ден, в крайна сметка, бях навъртяла 10 км и половина. Така че, приятели, ако сте в моето положение, внимавайте с разходките и ги увеличавайте постепенно, лека по лека, за да няма стрес. Какво постигнах през 8-та седмица на моята диета? Започнах седмицата с 93 кг и половина, а днес 1 април 2024 съм 92 кг и 8. Тоест свалила съм 700 грама. Или за 8 седмици до момента на диета съм свалила почти 10 кг. Не знаех какво ще стане тази седмица с кифличките, които ям всеки ден, но умишлено не се качвах на кантара, за да не се травмирам. Долу-горе изяждах по две малки кифлички на ден. Малки, ама все пак калорични. Обаче, за това пък внимавах какво и колко ям и правех разходки в дните, когато можех. В три от тях минавах между капките и след мен заваляваше обаче. С какво се храних през тази седмица? В началото на тази седмица бях сготвила свинско със зеле, така че на обяд имах по една чиния свинско със зеле, плюс една кифличка за десерт и понякога половин портокал, кафе и разходка, разбира се. За вечеря имах или лувартин, наречено още Lupulo Selvatico. Това е всъщност див хмел, който се намира и в България, за който ви говорих в 9-ти епизод. Плюс една моцарела с него или пък спанак, приготвен по същия начин като лувъртин. След това сготвих зеленчукова манджа, по моя си начин обаче, която обичаме много у дома, и сега ще ви разкажа как я приготвям аз. Зеленчукова манджа. Преди всичко искам да знаете, че основните продукти могат да са различни, според това, което имате в момента. Понякога съм слагала една тиквичка, един патладжан, а понякога дори парчета, малки парчета свинско месо. А понякога съм я правила само с три основни продукта: зелен фасул или боб, картофи и моркови плюс домати. И така, тази манджа беше сготвена от следните основни продукти: зелен фасул или боб от плоския, моркови, картофи, зелена чушка, лук и една консерва домати на купчета. Подправки: куркума, червен пипер, сух чесън, сол, магданоз. Понякога слагам и чили или пепперончино, но в малки количества. Приготовления.
Нарязвам всички продукти по желания от мен начин и слагам в тенджерата, доматите по-късно. Добавям малко зехтин и задушавам на затворен капак, като бъркам от време на време. Когато цветът на зеления фасул или боб се промени, добавям подправките, разбърквам и още една-две минути на затворен капак. След това добавям една консерва домати на купче, плюс вода, колкото да се покрият всички зеленчуци, но не повече. Разбърквам всичко и оставам да ври на затворен капак. Ако се наложи, добавям топла вода към манджата, докато оври зеленият боб. Когато зеленчуковата ми манджа е добре овряла, изключвам от гъста, поръсвам с нарязания магданоз, разбърквам и оставам тенджерата отворена, за да поистине, докато стане време за обяд. Получава се една изключително вкусна манджа, която не е рядка, като тези, които готвим в България. При мен тя се получава по-гъста, защото така обичаме да едем. Така, може да ви е направо впечатление и в другите ястия през другите седмици, че аз в почти всичко слагам куркума. Почти всички мои манджи, които готвя, без агнешкото печено, разбира се, имат куркума. Освен това, обичам много да пия и чай от куркума. Благодарение на интернет преди години открих много полезна информация за тази подправка и тя се оказа изключително полезна за здравето и нямаше как да не влезе в моята кухня. Освен това, на ястията тя придава един много свеж вкус, а чайовете с нея са изключително приятни и желани в дома ни. Защо е толкова предпочитана куркумата в моята кухня? Тук ще ви разкажа малко научно обяснение за тази подправка, за да разберете нейните полезни свойства. Научно-медицинската общност е признала куркумина, т.е. активната съставка, която придава типичния жълт цвят на охрата на коренището, подземното стъбло, и от която зависят всички полезни качества на подправката, като потенциален съюзник за здравето и благосъстоянието на организма ни. По-специално куркумата се свързва с следните свойства. Тя е много добър антиоксидант и подпомага защитата на кожата от свободните радикали, отговорни за старението. Второ, има противовъзпалително и болкоуспокояващо действие върху тъканите и хрущалите, засегнати от мускулно-скелетни болки, и помага при хронични възпалителни патологии, като ревматоиден артрит. Трето, куркумата има имунологичен ефект, повишава защитната система и благодарение на имуностимулиращата си активност помага в борбата с вируси и бактериални инфекции. Четвърто, куркумата пречиства тялото от токсини, като осигурява правилното функциониране на чернодробните клетки и червата. Пето, има антитуморен ефект. Куркуминът може да инхибира и всъщност да блокира функциите на някои туморни клетки, увреждайки тяхната пролиферация. Шесто, има много добър храносмилателен ефект. Помага срещу храносмилателни затруднения и цялостно ребалансира храносмилателната система от стомашни и чревни разстройства, като защитава стените на стомаха. Какви ползи и ефекти има от куркумата? Въпреки трудностите на тялото ни да абсорбира куркума, приемането на 3 до 5 грама от нея всеки ден, около лъжица или малко по-малко на прах, има многобройни полезни ефекти. Неговата кардиопротективна активност е от особено значение, тъй като постоянният прием насърчава разреждането на кръвта и кръвообращението, укрепвайки лигавицата на кръвоносните съдове. Освен това, подпомага предотвратяването на сърдечно-съдови заболявания, като миокардна хипертрофия,
атрофия и некроза и предпазва от инфаркт. Куркуминът също изглежда насърчава намаляването на холестерола. Той действа на ниво черен дроб, като стимулира черния дроб да произвежда повече жлъчка, като по този начин помага за елиминирането на излишния холестерол. Но не само това. Множество други ползи са свързани с консумацията на куркума. Тя стимулира метаболизма и помага за отслабване, тъй като освен, че подпомага храносмилането, контролира кръвната захар и подобрява липидния метаболизъм. Предпазва черния дроб от увреждане, причинено от оксидативен стрес. Противодейства на киселини и чревни възпаления, причинени от целиакия или болест на Крон. Предотвратява диабет тип 2. Повишава самовъзстановяването на мозъка при депресия и болест на Алцхаймер. Подпомага заздравяването на малки рани, ожулвания и ухапвания от насекоми. Обаче, куркумата има и някои противопоказания, така че добре се информирайте. Консумацията на куркума, приготвяне или под формата на добавки, обикновено се счита за безопасна, но съветът е да се спазват дозите, посочени от лекаря, и да не се превишава в консумацията, защото може да причини стомашно-чревни проблеми, като гадене и диария. Противопоказан е ефекта и при наличие на определени патологии, като камъни в жлъчния михур, проблеми с жлъчните пътища, тъй като може да претовари бъбреците, но и при наличие на проблеми с кръвосъсирването. Така че, ако имате подобни здравословни проблеми, като посочените, не приемайте куркума. У дома количеството, което слагам в манджите, които готвя, дори няма една супена лъжица, много по-малко на прах. Всички тези качества и полезни ефекти на куркумата доведаха до нейното използване в моята кухня. В интернет има много информация за куркумата. Препоръчвам ви да се доверявате повече на специализирани медицински уебсайтове, дори да проверявате информацията в различни източници. Това беше всичко за днес. В описанието под всеки епизод ще намерите най-важните епизоди в тази диета, а във всеки един какво съм постигнала през всяка седмица, как е минала тя и рецепти на нови ястия, които включвам към диетата си. Скъпи приятели, бъдете живи и здрави! Обичайте се, живейте с много любов, бъдете оптимисти и вярвайте, че утрешният ден ще бъде по-добър от днешния. До нови срещи!